25 минути. Бързаме малко. Аз имам много добра компания за следващия полет. Целият немски самолет пляска. Към Мадейра. В момента сме в Мадейра. Чао! Ние сме в момента в Мадейра. Ние сме в момента в Мадейра. Айде, бе! Айде! She was just a girl. She expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep and dreamed of paradise, love. Hi! Paradise. Every time she Летяхме със самолет. Беше страхотно. Тук нещо пътя става по-техничък. Мене ми треперят мартинките и съм се леко изпуснал. Доста екстремно изкачване. Ще отиваме на един връх, който не знам как се казва. Напиши го горе, моля. Здравейте, туристи! Къде сте тръгнали с тези клинчета тук духа като за... Сега сме в Сантана. Голямо ходене горе. Децата са уморени, обаче презаредили, защото бяха ужасно гладни. Альтернати лефт, като си толкова си отворено. Това бахте стените не можеш. Кой ден сме днеска? Ден номер 2. Сен Висенте днеска на Мадейра. Добре, че гледаме на видеото на гръка, за да сме наясно. Да. Ето е нашата гримирана господица. Здравейте! Точно така. И аз сложи очилата, защото иначе с насълзени очи не знам какво ще правиш.
особено във връзка с актуалните събития. Това се чувства сякаш сме извън реалността. Ебелите на кичика с цвели. А къде отиваме, знаем ли сега? Сега отиваме да потърсиме стария път на Мадейра. След това отиваме на Сейнт Мориц според Киро. Сейнт Мориц. Не, Сейнт Мониц, но той му вика Сейнт Мориц. Здрасти, Кати! А това извън да се вижда. Ето най-големите ентусиасти, които се заредиха да ходят. Късе? Адриане, ти влезе! И то! Браво! Vero, ce l'ho tagliata mi manco stupendo. Кати, какво ще кажеш? Доста ветровито. Залеза сме на залеза на Калета Бич. Ден номер 3-4, кой ден сме, не знаем. Всички препоръчват, че е хубаво да ходиш без деца на тази разходка, затова пък ние сме с всичко, което имаме. Влизаме от сега във водата. Lights go down at the end of the scene. So the lights go down and standing in front of me. Ма вие сте объркали пътя? Не, вие объркали. Държа да кажа, че сме стигнали до Ирадуро да Бока. О, имаме Jesus бизнес. Обаче е яко облако, нищо не се вижда надолу. Малко се прецакахме. Сега сме над облаците. Спокойно може след малко да се изчисти и да видим нещо друго. Вижте. Какво? Това е велико, хора! Не! Не! Да! Не! Чакайте само да покажа какво се вижда долу, защото е уникално е просто! Да, Не! Киро? Ето ни! Пак сме в бизнеса. Ето сега сме на Directors View. Ето, Jesus loves us. Според мен това е знак, че трябва тук да останем. Сега сигурно сме над самолетите.
Вижте перките къде се появиха, колко са близко. Spinning gold. We'll run riot. We'll be glowing in the dark. Има и Golden Hour. Има Golden Hour, Silver Hour, има планина, море. Имаше от височините? Тук е много високо и е много страховито. Таверна да Понча нея права видео. Сега ще пиеме традиционното питие за Мадейра, понча. Отиваме на Пико де Руиво. Туристите. Духа ни зверски вятър. Сега вече наистина последния метър. Добре, другите хора къде са? Значи, искам да кажа само, че е толкова мъгливо, че дори не знам откъде ще изгрее слънцето. Обаче как е, мам?
Що не ти ли хареса моята идея? Страхотно. А че изгрев няма, той има, ама не го виждаме. The most stunning view. Ще седиме тук, докато огрее. Може би има изгрев. Аз мисля, че съм так става заплашен. Както виждате, имахме страхотен изгрев. Започнахме с едно слънчево утро. Слънчево и топло всъщност. Да не изпускаме и този факт. За да видим тази страхотна гледка. Keep up the happiness and go back to the car. Now. Имаше ли изгрев? Страхотен. Нали? Много хубаво. Следващия път. Следващия път. Утре, нали? На източната страна на острова се чува едно биене на барабан. То е от нашите деца. Ето и Катринката, която е дошла специално облечена. Да. Днес сме... Нямам идея къде е. Вече е ежедневието. В момента отиваме към един парк. Това мога да ви кажа. Времето е прекрасно и ужасно. Мирадуро! Ето къде сме. Ето. The heart is a balloon, shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place, someone you could lend a hand. Ето и тук един професор, 2 метров. Леле, гледай. Засенчи цяла Мадейра. Крачеш съм цяла Мадейра с тези два крака и с тези панталонки. Показваме панталонките. Дори на върха ги качихме. Да. It's a beautiful day. Sky falls, you feel like a beautiful day. Вече, приятели. С някакво африканско племе сме. Even if that doesn't ring true, you've been all over. Като на там погледнете, ще има един. Храненето не знаем в какъв цвят ще бъде покрай. Има страхотна гледка. Нещо което да не трябва да го цензурира. Дошли сме в Рибейра да и е много хубаво. На кое? Отиваме за сладолече да си See the oil fields at first light and see the birds. Ривера де кое? Ривера де Мадейра. Все пак трябва да се отличаваме по някакъв начин, тъй като иначе ще се изгубим и трябва да имаме някакъв знак.
Не са, седат в центъра на басейна и да планират. Не по кота. Последна вечер, прибираме се, лудницата е пълна, всички са изнервени. Ако се чуди вече какво да направи, да си застане ли на главата, дали не си застане. Дайте ми една пръчка. Творчето се опитват да вкарат тук нещо. Ужас, този се опитва да се включи и той. In 3 kilometers, take the exit on the right. Приключва нашето пътуване до този прекрасен парк. И сега се отправяме към Мюнхен. Края! Да. Ще ти липсва ли? Много И на мене. може да Me gusta La Coruña, me gustas tú. Me gusta Malasaña, me gustas tú. Me gusta la castaña, me gustas tú. Me gusta Guatemala, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. Ма чак сега почва. Барей дамбурето. Я пак се пробва да изпеш. Не, моля те изпия за наше щастие. Те чуем пак. Тати, моля те. Тръгна там, където няма път или посолка. Тръгвам натам, където няма път или пътека, бяга света, но ние ще я караме полека, сядаме пред вълните и на пясъка